Здравейте, приятели! И отново сте с Кукри Блейд. Днес ще ви покажа набързо моя EDC Job. Виждате марката, не искам да споменавам веригата да правя реклама на големи вериги. Но от техните джобове имам няколко и този още един друг са ми любимците. Ще ви покажа и другия как съм заредил и как изглежда. Следващо видео. Тук имаме Lumintop Tool AA20, Tango бара на Бокер. От време на време не го вадя, си го носа в джоба, като ми трябва да мога да ми е под ръка да си върша работа. Иначе това може да се носи на колана, но аз го нося в чантата. Иначе има тук каишка с копче, която става и за колан, става и за моле, да се закачи на чанта или раница отвън. Но джобчето е достатъчно малко да се носи в джоб или в малка чанта. Горе-долу колкото кутия цигари. Направил съм две доработки, тъй като няма своя собствена дръжка, съм сложил този паракорд, за по-лесно да се хваща, изважда и премества. Нали? Сега да пристъпим към съдържанието вътре. Ципа е едностранен, един. Няма два ципа като на другите. Разкопчаваме го и виждаме другата доработка, която е държач за една батерия за фенерчето резервно, който съм закачил тук за кукичката на ключ, за ключове. Тук нося една виличка, която съм преработил да може да става за ледермана, където държи битовете. Това се откача, наручно е с такъв цвят връвчицата да се вижда лесно, контраст да има. Малката химикалка на Olight, Olight Open. Тук имам някакви хапчета, които се налага да пия и за главоболие. От тази страна имам камбана 10 мм за ледермана. Самия ледерман, преработен държат за камъните, който става за камбаната. Ледерманските си битове и две миниатюрни от малките тик-так кутийки, хванати с изолир банд, като имам малко количество изолир банд под ръка по този начин. Ластички, които също вършат някаква работа, и в двете кутийки съответно имам стандартни битове различни, и в другата няма да отварям, много удобно, събират по 5 бройки, още са 10, тук са такива звезди за регулиране и нагласяне на фолдър, изгубяне, разгубяване. Фактически за ледермана имам доста приспособления. Виличката се ползва за хранене, не се шегувам, ползвал съм и от години я имам. Когато са ти мръсни ръцете, няма къде да се измиеш, бързаш по различни причини, просто изваждам ледермана, махам бита, слагам виличката и се храня. И съответно тефтерченце, в което си пиша разни неща, водя си сметки, записвам си бележки и така нататък. Решил съм тук да добавя резервна игла за, сим картите на телефона. По принцип имам в портфейла, който също си е в мене винаги, нали? Но искам да имам още една тук, защото се налага по някой път да се местят багажи, чудеса, забравят се части от багажа и дреболи, и така да имам още една резервна. И общо взето това е, виждате какво събира, малко джобче, но събира достатъчно за EDC. Това са нещата, които държа да се смене през годините, съм забелязал, че са ми важни и за работа, и в ежедневието, нещо да поправиш набързо на децата, да ти е под ръка винаги. Хубаво е джобчето, малко, здраво е, добре е направено, хубав цвят, много ми харесва това зелено в комбинация с черното. Цените са много достъпни. Не събира кой знае колко, но събира предостатъчно като EDC. Това е, дано ви е било полезно и интересно. Бъдете здрави и се пазете!